Здравейте хора! Вчера първи работен ден, обаче днеска снежна буря и его. Наваля има-няма 10 см сняг и времето въобще не става за работа. Тук стана студено, духа вятър и както беше около 1-2 градуса с този вятър, все едно минус 10 стана. Та тук шапката не си я свалям. Вчера беше дъждовно. Като си сложите шапката и като карате колелото, не ви влиза водата направо в очите. Та е хубаво. Ама шапката и сега е сняг да вали. Не я свалям. По стар военен обичай. Шапката не се сваля. Пази и малкото мозък да не избяга. Ръкавиците и те са ми военни от военното училище. Ползвам си ги. Машина съм. Тук его с работното яки съм на тия педераси, дет не дават пари. Дават, ама от време на време. Шегувам се. Като работиш дават, като не работиш не даваш. И тук и ние светоотразителни тиранти отпред-отзад, да те виждат идиотите его. Тъмно, ама гледайте как светят. Много яко. Вчера първи работен ден, ама днеска положението е, имах желание, ама нямах възможност. Днеска никаква работа, сняг 10 см, не може и да се бяга, колело не може да се кара и его. От наказан още по-наказан. Днеска само ходени. Направо много зле. Тази седмица ужас. Айде, поне като ходя на работа отбивам номера, че съм уж спортувал. Там 2-3 часа върта педалите, то повечето качвам стълби, тем подобни, карам колелото, влизам в магазините, да не се чуете, разнасям храна. С колело, че е по-интересно, имам си една голяма чанта на гърба, където си слагам манджите и така. Интересна е работата, всеки ден е различно. Всеки ден различни маршрути, сам си избираш поръчките, къде да ходиш, къде да не ходиш и е интересно. Най-важното е всеки ден да е различно, защото като правиш една и съща глупост и след време ти умръзва и се депресираш. При мен работата е една и съща, карам колелото, обаче ходя на различни места, различни хора, по различен начин ме ядосват и така. Ама днеска, за съжаление, средата на март месец заваля сняг. Познаха синоптиците, дано и за утре да са познали, че дават да е слънчево и да се стопи този сняг и пак да ходим на работата. Тук сме на един много хубав път, така супер права линия, защото тук от другата страна се движи влака и този път е много хубав, по принцип. Лятото 4 км в едната посока, стигаш до един прелез и ако искаш може да се върнеш 4 км обратно, черен път, хубав, мекичък, стига да не е кално както е в момента, ако е сухичко, идеален. Много хубаво, ако искаш може да продължиш през надлеза и отидеш в една горичка и там вече стават 10 км. Супер е условия за бягане, ама днеска за работата, да ви кажа де. Имах желание, ама нямах възможност. Его тук даже пристига влака, с този влак се прибирам. Минава влака и сега ще мога две. И замина. По принцип с този влак се прибирам в тази посока. Другата посока е за отиване към столицата. Ти фърли сняг, този мръсник. Този голям мръсник. Скоро ще ви покажа, защото се ме питат и приятели и роднини как ходя на работа. Тук едни големи дупки. Добре, че съм с гумените бутуши. Нямате ли гумени бутуши, все едно не сте от северните страни. Така да знаете. Това е задължително. Ако в България трябва да имаш Adidas и Nike, за да си батка, в Норвегия трябва да имаш гумени бутуши, за да си скандинавец. В Швеция същата работа.
предния град, където бях, там вали всеки ден. Тия бяха като на тропиците. Ако не вали сутрин, ще вали вечерта. И обратното. Ако вали сутринта, вечерта ще е хубаво, времето няма да вали. Там положението беше гумени бутуши всеки ден. Много така подводно беше, тъй като дойдох тук да работя и ми помага в дъждовните дни, защото съм свикнал вече с дъжда. Не ми прави никакво впечатление, не ме бърка. Също и от военните. По занятия на полетите ходихме се кога е най-гадно времето. Та общо взето, когато е лошо времето, има много работа, защото всички студентчета, където работят като мене, са се скрили и покрили, ги е страх да не се намократ и тогава най-много пари. Его, примерно вчера, дъждовен ден, обаче първи работен ден, за 3 часа и половина, мисля, че към 200 лева. За 3 часа и половина 200 лева съм изкарал. Сега някой ще ми завиди сигурно, ама като знаеш къде са заведенията и как бързо да стигнеш до клиентите, т.е. ако се ориентираш добре, защото гледам, че повечето тук колеги от Африка все още ползват навигацията. Аз навигацията вече не я ползвам сигурно от 1 година, защото само мамота. И доста бързо се ориентирам, за 3 часа и половина 200 лева. С колелото доста добре, като за първи ден, ама беше и лошо времето. Днеска от обяд са ме подхванали. Ела да работиш, постоянно ми изпращат съобщения от приложението за работата, обаче времето днеска е самоубийствено. Няма да забравя миналата година, така, март месец, като се прибрах и като почнах да работя, един ден заваля сняг и беше страшно. Просто за един ден щях се прибия 3 пъти. Аз обикновено инциденти в годината един. Обаче миналата година заваля сняг. В столицата има още трамвай, има ЖП релси по пътищата и като се намокри това нещо, гумите се парзалят. Отделно аз съм икономичен, нямам хубави гуми, моите са почти изтъркани и сцеплението е минимално. И завалили, да не казвам за спирачките, сцеплението е минимално, парзаля са, лъзгаш са, лизгаш са, както искаш го наречете, обаче положението тогава става страшно и самоубийствено. От миналата година съм си научил урока. По-хубаво да не ходя в такива дни с тежки атмосферни условия, като днеска. Сняг, и то лошото, че този сняг е мек и ти запълва грайфера. И дори да имаш грайфер, ти запълва грайфера и си самоубиец. По-добре днеска да спестиме и да събираме сили за утре и се надяваме, че времето ще е хубаво. Его, удари бурята и в Норвегия. Обаждам се от Северния полюс. Май ми текнаха изополите. Взема да приключвам с това видео, защото да не се излагам тук. Ей, тук са нивите. Лятото, като тичам тук и се виждат сърнички. Няколко пъти сме виждали сърнички с брат ми. Така на цяло стадо, не една-две. Цяло стадо, примерно 4, 5, 6. Бягат и те тук. Ама нормално, в Норвегия природата и хората са намерили начин да съжителстват заедно. И животните са навсякъде. Тук сърнички. По пътя може да видите и знаци за изкачащи мусове, елени и тем подобни. Да не ви се случва, че това е по-лошо и от дивото прасе да ви излезе. Защото тия създания са сигурно по половин тон. Да ни говорим и за рогата. И става страшната природа. Хубаво е. Този път е тук. Безкрайен. 4 км в едната посока, 4 в другата. Супер. Така.
Щях да приключвам, че ми текна сопола. Айде хора, ще се видим другия път. Чао за сега.